На жена са парите ли? На бащата на жена. Може много да му се иска на Марешки да прави някакви неща, ама явно не му дават. То си тук спиритите, бе. То му умеля. На жена от баща е някакъв от военно контрразузнаване, някакъв откъде са от държавна сигурност, ама от руските. Тоест той човек е с парите, не Марешки. Той виж го е човек, това личи, той е някакъв селски пеконе. Той този човек, той пари не мога да направи, трябва да му падат на готово от някъде. Ти виждал ли си от физиономията на то? То се... Как виждали си в физиономията? Не бе човек, той е начина му на изказ, въобще е физиономията му, той е... Криса. Тъпо селско момче, деца му дали пари. Греса. Ще ти кажа, знаеш какъв човек е той, дето са бяха скарали с някакъв там, той е тръгнал да се бие той в центъра на Варна. Давай.